Здравейте! Току-що се връщам от горите. Постелях малко с лък, похвърлях малко брадва. И така прекарвам времето. По време на пандемия от коронавирус. Надявам се днес да съм ви полезен. А темата ще е как да запазим имунната система при положение, че сме накарани да прекарваме по-голямата част от времето си вкъщи. Имунната система на първо място се поддържа от храненето. Това го знаете. Още веднъж да кажа. От храненето. Кои са най-важните храни, за да имаме силна имунна система? Като изключим водата, значи много вода, на първо място това са плодовете, пресните плодове, цитрусите. Лично аз имам сутрин един лимон и един портокал изцедени, през деня още един лимон изцеден в чай и вечерта, когато се върна и седна да вечерям, още един лимон и още един портокал. Изцедени в много топла вода и мед. Това е основата на моето хранене. Оттам нататък идват пресните плодове, пресните зеленчуци, извинете, и белтъчините. Белтъчините включват яйца, риба, сирене, бобови. Опитвам се да ви кажа, да ви намекна с това, което казвам, че въглехидратите, хляб, картофи, ориз, тестени, сладка, е добре да ги избягвате, защото те са основния стимул за снижаване, за срив на имунната система. Въглехидратите, тежките въглехидрати, тестените, нарушават захарната обмяна, а оттам и мастната обмяна в тялото. Имаме ли нарушена мастна обмяна и захарна обмяна, имаме абсолютен срив на имунната система. Ето защо не е чудо, че толкова много хора боледуват от грип, вирусоподобни, а и се страхуват от сега модния коронавирус. За мен това е единствения показател, т.е. тази заболеваемост е показател за начина по който човек се храни и какво е състоянието вътре в него, в червата, в стомаха, в клетките, в течностите и оттам каква е лимфата и оттам пък каква е имунната система. Както казах, три пъти на ден трябва да имаме естествен витамин С. Сутрин, обед, вечер. Цитруси, казах, сутрин, обед, вечер. Зеленчуци, пресни, да не се повтарям. Второто, което е, това е плана. Плана. Трябва да имаме план. От вечерта, какво ще правим на другия ден? А че не можем да станем и да се прекарваме деня, размотавайки се от стая в стая, надявайки се на това, че върху нас няма да попадне вирус и ако попадне, маската или там хигиената ще го разнесат или ние няма да се разболеем, т.е. да се надяваме просто така. Надеждите, празните надежди, за съжаление, не водят до никъде. Затова нашия план за деня трябва да включва на първо място къде, кога и как ще се движим. Без движение няма имунна система. Най-лесното движение в къщи, с което може да започне, това е клякането или подскачането. Клякаме, подскачаме, клякаме, подскачаме. Така раздвижваме цялото тяло и целият кръвоток. Разбира се, това на отворен прозорец. Само да спомена, че добре, ето тия дни времето е хубаво, от прозорците да са почти редовно отворени и нали, затваряме ги само от време на време. Дори нощем, когато спим, е добре да има един или два прозореца, зависи от големината на помещението, които да са леко открехнати или направо отворени. Когато правим плана за деня, е добре да направим и план как ще тренираме. Това е за тези, които искат имунна система. За онези, които не тренират и това не влиза в техните идеи, за тях няма какво да говорим. Нормално е вечер, когато е под
по-тъмничко, да излезем, да намерим някаква площадка или някакво тревисто закътено място в квартала, където да поплякаме, да направим малко лицеви опори, ако има някакви улични уреди, да направим набирания, коремни преси и така. 15-20 минути все е от полза. А когато имаме възможност, макар и да е в разрез с някои изисквания, качваме се на колата, излизаме извън града и прекарваме часове в поход, изкачване на планини, стига това да влиза във вашето верою и разбиране за начин на живот. Последното, което е по отношение на имунната система, това е студения душ или плискането. Не можем да имаме натрупване на витамин D, може да видите как изглеждам като цвят кожата ми, и това е в края на зимата и началото на пролетта. Но аз съм всеки ден на слънце, всеки ден по баи. Повечето хора обаче са бели, неопечени, нямат витамин D, а няма ли витамин D в кожата и в тялото? Оттам, както казах, се нарушават две неща. Масната обмяна и въглехидратната обмяна. Когато липсва и витамин С, нещата отиват съвсем накриво и тогава всеки вирус може да ни събори, а пък за коронавируса да не говорим. Така че какъв е моя съвет? Във вашия план за деня включвайте поне два пункта. Сутрин и вечер е най-добре. Когато като станете, когато направите гимнастиката, по-активна гимнастика, да се изпотите, решете дали ще се наплискате под мишниците на лицето до кръста или направо просто ще се бухнете под студения душ. Не кой знае какво. Шокът е в първите 5-6 секунди, след това ако проконтролираме дишането, няма никакъв проблем. С времето се свиква и в един момент организма започва да работи за нас. Започва да приема по-добре витамините, да съхранява по-добре минералите, да работи по-бистро, както се казва, и оттам имунната система литва. Тогава вече няма никакво притеснение, когато дойдат вирусите, ние сме насреща. Защо казвам това? Кой човек има по-голям шанс да оцелее в епидемия или така както го наричат пандемия? Този, който редовно, ама редовно, прави настинки, грипоподобни, бронхити, ангини, този ли? Или другия, който въобще никога не хваща нещо такова? Или ако го хване, минава за ден, ден, два, най-много. Ами, той отговор е ясен. Втория, т.е. този, който, чиято имунна система редовно преборва всички интервенти, които влизат в нас. Така че, ако вие искате да сте от тези, при които природата стои зад тях и им дава сили, тогава следвайте съветите, които току-що ви казах. По отношение на още едно нещо, по отношение на предпазването, свикнете да дишате през носа. Свикнете да дишате през носа. Когато отивате да спортувате, когато се качвате по стълби, когато сте вкъщи, устата затворена. Не защото кой знае какво ще стане, ако устата е отворена вкъщи, но ако не изграждаме навик, когато излезем навън, когато разговаряме с друг човек, знаете как дишат хората. Дишаме ли така? В нас влизат килограми вируси. Ако обаче ние разговаряме, но дишаме през носа, тогава проблем няма. Знаете, носа е пълен с власинки, а и накрая в носоглътката се залепя всичко. Когато се приберем вкъщи и направим една гаргара, изтрием езика, отново направим гаргара, изпием един чай, похрачим и поплюем, защото като пием чай се сополивим, така че добре да отидем да се изплюем, да и се издухаме носа. Всичко, което е полепнало в гърлото и по носоглътката, изчезва. Каквото влезе, то винаги влиза по-малко в дробовете или надолу, бива лесно елиминирано от нашата силна имунна система. Обратно, ако обаче дишаме през устата, без никаква преграда, няма толкова полепване по гърлото, направо всичко влиза в дробовете.
Никой не иска това, нали? Надявам се да съм полезен с тези съвети. А в следващите клипове ще ви покажа как можете да тренирате в къщи. Чао!